Госпожо, как се казвате? Румяна Иванова. Откъде сте? От Козлодуй. От Козлодуй. Как се чувствахте преди да дойдете тук? Схваната, с болен гръб, с болни колена. Да. Казахте, че трудно се миете. Мия се права. Миех се права. Не Да. можех да се наведа сутрин да си измия лицето. Събличах се гола и се миех по този начин. Да. Беше ли ходила на лекари? На лекари ходих, на санаториуми съм ходила. Подобрението е за около месец-два и след това нещата се възвръщат. Добре. Дадохте билки. Айде първо да кажем за главоболието. Имаше главоболие. Главоболие, което не беше силно, обаче се появяваше от време на време. От този месец насам, от каквото пия билките, главоболието го няма. Изчезна главоболие. Въобще не съм имала главоболие. Добре. Как са сега ставите? Ставите значително по-добре. Усещам ги все още, но има подобрение. За един месец има подобрение. Как е коляното? Коляното мога да клякам и да се изправя без проблем. Преди не можеш. Преди, да. Като клекна, трябва да се подпра, за да се изправя. Да. Сега мога да се изправя без проблем. Добре. Верно, ставите бавно се лекуват, но все пак резултата го има. Да, за този един месец резултатите са видими. Добре, много ви благодаря. Аз също за всичко.